Макдоналдс отвори врати в Сердика център и изглежда страхотно. Не го пропускай. Мясото е супер свежо, с модерен облик и екрани, на които можеш да направиш своята поръчка сам. Храната се приготвя в момента, в който я поръчате, за да достигне до вас максимално топла и свежа. Насладете се на страхотното Мак кафе, както и на модерния дизайн, съчетаващ уютното и съвременното. Заповядайте в новия ресторант, за да усетите сами за себе си новата обстановка.